И така, приятели, вече сме на изоставената сграда, която не е кой знае колко интересна. Но сега ще влизаме вътре в изоставената сграда. Ето вижте как е вътре. По принцип нищо интересно няма, ама тук се събират наркомани. Така че по-добре изобщо да не влизаме тук, ама за вас ще влезем вътре. Може да си сега? Добре хора, значи ето моят приятел как се качва нагоре. Всеки видеоклип ще бъде с различен език. Някой от тях може би не, някой от тях може би с друг език. Миналото беше на английски, сега е на български. Сега моят приятел се качва горе. Не знам какво ще правим, но ето го. Какво виждаш? Нещо виждаш? Да ти дам ли камера? Ако се качим нагоре ще падне. Да ти дам ли камера? Не. Що? Не ми трябва. А от тук ще се качваш нагоре? Не, страшно. Що бе? Страшно. Окей, как ти кажеш? Аз за разлика от тебе нямам... Аз съм със сандали. Аз нямам бутуши и чорапи. Добре, за последната сграда, по принцип тя пак трябваше да бъде на английски, ама... Тук последната сграда, както виждате, няма да влезем вътре. Да разберем, нали? Ами, той е там. Обаче, поне можем да заснемем сградата отвънка и да заснемем какво е отвътре. Ба, то смърди. Ето как е от тази страна, няма да продължим напред, Айде да замахаме. защото това са тоалетни. Еми, това е за тази сграда, ако искате я посетите. Снимай. Страх ме. Снимай отзад. Айде да се качим на покрива. Ама тук само къпа пак. Как се излузе? Спънах се. Няма никой. Виж как са го изчистили, бе. Е, ти знаеш как се казва? Как? Те е било ресторант, сцена и също и пазар в едно. Бах ти якото. Казва се паяка. Да.
се доказва. Аз гледам. Опа. Здрасти. Здравейте. Ти, какво правите тук? Ами, разхождаме се. А защо ги гледате тия другите? Гледам вас. Какво А? правите? Не сте наркомани. Не. Не. А вие? Приличам ли на такъв? Не. Да влизам ли? Не, ти не влизам. Добре. И така не повече такова. Аз съм на вид. А който някой ще влезе? И аз не знам. Страх ме. Имате ли проблем да влезем вътре? Какво? Какво правите там горе? Ами, интересно ни е. Какво? Интересно ни Разхождаме е. се. Горе какво правите? Интересно ни е Разглеждаме просто. просто. Чо? Разглеждаме и се разхождаме. Са маскирали. Украинци ли сте? Не, аз съм българин. и той е българин. И аз съм българин. И двамата сте? Да. българи? Да. Откъде сте? Тука. От Варна. Аз съм от такова към кварталите. Внимайте. Да посъдим. Дай си фенера, може ли на мен фенера? Фак. Къде изчезна това? Може ли фенера? Стой, стой, стой. О, да има друг вход тук ли бе? Ай, стига, бе. Значи трите входове ги намери. Чакай, той може да ни е причакал. Внимавай къде. Да, трябва да внимаваме къде вървим се. Всъщност, Колко голямо дърво. мале. Той сигурно... Слушай, брат, той сигурно патрулира самата изоставена сграда за наркомани. Може, ама ако... Ако патрулира. Ще има вели жата, който... Защото тук знам, че има много наркомани. Може да нещо. Ако искаш да излизаме от тук. Гледаш ли тук има като от нея бункери? Представи си. Искаш ли да влезем вътре? Дай фенера на мене. Значи си ще... Спри, моля. Не, аз казвам, дай Сега тук не е място за забавление. Добре, вътре нищо интересно. Хайде да се качим горе. Къде бе? Там ли бе? Да излезем, имам предвид. Ей сега. Искам да видя сигурен съм, че тук някъде има бункер. Усещам. Да ми някакво усещам, че е някъде. Не мога да кажа за къде. Може ли за малко кажа? Alright, we're recording again. So we couldn't climb up there, so we're now climbing up here. It's where the people stood and where they cooked food. You should know this from a regular old bar. But now he's climbing up there. I have no idea how he did it. God damn. I don't have any gripers, so I cannot climb up there. Do you want GoPro? Да си жив и здрав. Дай. Here's your GoPro.
Телефона ми.